и Кремена Павлова. Танцов клуб "Веселие" съществува от 2 години. Те казват: идеята ни беше това да е мястото, където хората да се забавляват и разучават хора от всички етнографски области. Започнахме да организираме ежемесечни хоротеки и фолклорни тематични партита и по този начин в Елхово нарасна многократно интереса към българските народни хора и танци. Участниците в клуба са от 12, забележете, от 12 до 120 па и нагоре. Тази година, казват те, решихме за първи път да участваме в подобно събиране на любителските клубове. Хареса ни това, че вашето надиграване е вече утвърдено, добре организирано, участват много клубове от цялата страна и няма конкурсен характер. Идеята е да се надиграваме и веселим всички заедно. Това е чудесно. Така забавлявайте се с нас. Тук с Мегданското хоро на танцов клуб "Веселие", град Елхово. На Мегдана на град Казанлък. Който не е чул, вече знае. Топчето гръмна, тук се играе. Танцов клуб "Веселие", град Елхово. Ръководители Светла Иванова и Кремена Павлова.
Това е нашият дар. Благодарим ви за вашето участие. Клуб Веселие, аплодисменти! Докато те изтеглят своето бойно снаряжение, ние ще очакваме тук на Мегдана клуб БИС. Без измислени стъпки, град София.